днешния епизод ще видите. Той направи скандалното твърдение, че вие сте имали желание да употребявате наркотици и по този начин да успокоявате детето, кърмейки го. Да. Аз не съм пушил, докато съм кърмила. А кой те спираше? Кой те спираш? И затова ви ударил шамар? Да. Да. Действително ли е така? И го казвам пред баща и пред майка. Да. Здравейте! Здравейте, уважаеми зрители! Започва съдебен спор. Единственото юридическо реалити в родния ефир. Аз съм Ромина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Роми! Здрасти! Много ми е драго, здравейте всички! През следващия близо един час ще разгледаме иск на баща срещу бабата и дядото на детето му по майчина линия. Нека посрещнем ищеца Исус Кръстев. Здравейте, Исус! Здравейте! Приятно ме да се запознаем. Елате по-близко. Исус Кръстев, приятно ме. Видите. Ето там може да вземете това място. Да, мога да слушам като това. Ищец Исус Кръстев от град Плевен завел иск срещу бабата и дядото на детето си. Ответната страна спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Ирена Караколева. Здравейте! Здравейте! Много ми е драго да ви съждите. Благодаря. Ответници Пепа и Валери Петрови от село Сумовит не се явяват, представляват се от служебен защитник, който спорва иска. Исус, детенцето на колко дни е? Прави 2 месеца. О, маничко. Момиченце, се казва. Живи и здраво да ви е. Благодаря. Вие също. Мерси. А от колко време не сте я виждали? 1.5 месеца. Въобще? Въобще. А адвокат Караколева, тя е при бабата и дядото, така ли да разбирам? Да, детето е настанено с заповед. Ето я пред вас. Жена, да, нея ще видим по-късно, предполагам. Тя също, вие заедно ли живеете? Да, но нямаме брак. Да, на семейни начала. Да, просто. Което най-късно до 1 месец и това ще бъде. Как се запознахте с нея? Ми, като цяло братовчет ми ме запозна с нея. Къде? В град Плевен. И какво и харесахте? Как ви плени? Очите. Очите? Кавалер съм. О, много романтично. Моя. Изгубихте ли се в тези очи? Доста. Колко време бяхте заедно преди да се случи така да имате дете? Ами, 1.5 години. И все още сме. И все още сте си заедно. Тоест, да. Детето очаквано ли беше? Плановано? Или? Да, желано е от мен и от майката. А, окей, то това да има желание е много хубаво, а дали имате възможност да се грижите за него? Да. Защото едно дете върви с много други мога. Неща след трябва ми само време. Време? Да. А чисто финансово? Да, работя. А времето е добър ресурс. А жилище е нещо, което да ми да, посигурите? Да, мога още в понеделник. Ама не да можете, а да го имате, защото да, това вече мога детето да е факт. Да, мога да го имам още в понеделник. Ама защо тогава, ако сте... Ако сте го имали, няма да се стигне до това да бъде взето. Да. Нали така, адвокат Караколева? Правилна ми е логиката. Да. Той, ако има тези условия, е щел да бъде при тях. Да. Да. И ако не са изоставили детето. Или тук така взимат децата. Първо, аз не изоставям детето си. Боря се за него с зъби и с ногти. Дори бих обърнал света за детето си. Исус, какво си готов да направиш за детето си? Невъзможното. Това звучи доста сериозно. Ме. Обичаш го? Бих обърнал света с надолу главата. А срещаш ли... Си. Това е хубаво. Срещаш ли подкрепа на твоите близки? Подкрепа имам само от майка ми и от леля ми. Но, а баща ти? Баща ми е починал преди 10 години. Точно, съжалявам. Майка ми е болна с рак. Понеделник е операцията и трябва до нея. Извинявай, ще те върна пак на баща да, ти. Няма те присъства проблем. Ли е в живота ти? На каква възраст да. Си бил ти? Когато... На 13 години. Тоест имал си примера и имал да. Си неговата подкрепа. Втората, да. Второто има как ти? Наташов Кръстев. Следователно? Ами, аз съм на майка ми на имената. А той не те е припознал биологичен? Да, защото е бил в болница при самото ми раждане. Аха, доста... Сериозно, ама да, мен ми е интересно, за да мога да разбера дали всъщност можеш да бъдеш родител, да бъдеш такъв какъвто бил твой баща или ще бъдеш негова противоположност. Значи, винаги моля? Бих бил родител, който детето ми
желая и бих направил всичко възможно тя да е щастлива. Тоест, неговите минуси ще ги превърнеш в твои плюсове. Добре. Ще видим по-натам в репортажа всъщност защо и как детето се отзовало при бабата и дядото. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спор. Притежавате ли незаконна пушка? Не, нямам такова. Това е другото обвинение към вас, както и че крадете дърва. По този начин той смята, че не сте морално пригоден да отглеждате детето му. Покажа дървата, че са ми с печат, с всичко. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Исус Кръстъв е завел иск срещу бабата и дядото на двумесечната си дъщеря. Ответниците Пепа и Валери Петрови се представляват от служебно назначения адвокат Ирена Караколева. Исус заяви, че Валери има незаконна пушка и краде дърва. Не пропусна да напсува майка си. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Тересия, Пепа и Валери Петрови. Кога ще се върнат? Не знам. Какво ви свързва с тях? Аз съм бабата тук. Майка на кого от двамата? На сина ми е. Майка на Валери? Да. Добре, баба, да те попитам. Защо, Ванеса, ти си я била и си взела телефона? Защото телефона е на моя име. Аз го плащам, знаеш? Че какво като го плащаш? Къде е внучката ви, Ванеса? Когато и нейното детенце? Когато ти решиш да не го плащаш, те ще търсят мен. За това телефона... Госпожа, къде е внучката ви, Ванеса? Няма и нейното двумесечно дете? Няма. А къде са? Не те интересува къде са. Където са. Издирвам детето. Сърдита сте на Исус. Така ми звучите. Сърдита сте на Исус. Така ми звучите. Да. Защо? Защото съм го хранила 2 месеца и той е неблагодарник за мен. Как се проявява неговата неблагодарност? Аз пари от теб не съм видяла. Ама да, ама съм давал на... Не ме интересува. Госпожа, аз съм тук, за да разбера дали Ванеса е тук против волята й. Не. Някой държи ли е насилствено тук? Не. Вашият син или вашата снаха? Тя съм аз я пребрала. Обади се на баща си и на майка си да отидат да я преберат тук. И те отидоха и я пребраха. Аз се изпратих тук. Това е. Защото, не знам, за първи път Валери Петров, твой син, изпрати Мариан Митрев Далара да ми опре пистолет в главата. Това в село Шаково. Много криминална история. Вашия син му е праща убиячи. Това, че той си фантазира и има някакви проблеми с този Какъв човек. Е ние нямаме нито връзка с този човек. Нито някакви проблеми. Господин Кръстев, филмар ли сте? Не съм филмар. Точно така. Аз ако съм филмар, сега ще стана по нова телевизия филмар. Добре, много добре. Искаш да станеш всеизвестен. Да, искам добре. Да стане известен. А знаете ли какво да ви кажа? Да кажа ти по телевизията. Тръгва на работа, не се връща 2-3 дена, имал дете. А това дете кой го гледа, имам той дете, като не те прибира? Бях на банкет. Къде зачезвате? По банкети? Да, бях на банкет с трета бригада. На банкет бях и спах 2 дена, обратовчет ми метко, защото нямах пари да се прави. Голямо празнуване е паднало. Ами не, един ден беше банкета. И 2 дни изтрезняването. 2 дни изтрезняването, да, за да не се прибирам пиян тук и да изтрезня, да не съм пиян на работа. Не виждам какъв е проблем. Подозирате ли нещо по-различно? Да. А след тия 2 дена, след като е изтрезнял, къде е бил? Защо не се е прибрал? Да, ще ти кажа къде бях. Ама не ме интересува. Прибрах се тука. И казах на Леля Пепа, не прибрах се след тези 2 дена тука. Ванеса, подозира ли го в изневяра? О, не знам. Това... Не сте ли си говорили, баба и внучка? Не. Един откровен разговор, искрено и лично, имало ли? Не, за това не сме говорили. Изобщо не сме говорили за това. 2 години се опитвате да ме разделите с Ванеса Петрова. 2 години се опитвате да ме разделите. Няма просто как да стане. Всичките мои врагове, няма как да стане вие да ме разделите с жена ми и с детето ми. Вярно, нямам брак, живея на семейни начала. Но аз се боря за детето си сам. Абсолютно сам.
Колко дни? Годен ли е да бъде родител, да бъде баща? Вие как мислите да не се прибира вкъщи? Как ще гледа това дете? Той няма дом. Но когато си е вкъщи, грижи ли се за детето? Не. Те по цял ден спът, ето и сега. Внучка ми като е тук, тя също не се грижи. Майка и се грижи за детето. Ставах ли, бабо, я ми кажи, аз ставах ли всяка сутрин в 5:30 да пащам влака да отида на работа? Това, че си ходил на работа, но детето не си. Колко се прибирах в 9-10 часа? Как си видя детето? Като аз се прибирам в 9 часа вечерта, влизам, къпя се, ям и лягам да спя да се отпочина, че по 4 часа сън имам. Аз за това не съм виновна. Зама се боря за вас и винаги съм помагал в тази къща. Какво? Някой спира ли ви, господин Кръстев, някой спира ли ви тук да си виждате детето? Сега в момента майката, бащата на моята жена и жена ми са в социалните, искат да ми отнемат правата. Няма как да стане. Аз не позволявам. А давате ли повод да бъдете лишен от родителски права? Не, не давам повод. Трайно неполагане на грижи, неплащане на издръжка. С действията представлявате ли заплаха за детето? Не, никога. Аз и не очаквам да си го признаете, но... Никога. Кой полага адекватни грижи за детето? Бабата и дядото, а не родителите? Да. Точно така е. Той не знае нито памперси колко струват, нито знам, капките за коремчето. Знам, 11,99 струват памперси. Нито мляко, че търсим ето... няма два вида. Кой се присъедини към разговора ни? Какво искате да ви кажа? Това е Лелята. Кажете какво искате да ви кажа. Това е Лелята. За начало ми кажете коя сте. Аз съм Лелята. Да. Лелята. Да. А този човек, питайте го. Сестра на Валери сте. Да, сестра на Валери съм. Питайте го кога остави детето. Кога остави детето и кой гледа детето? Искаш ли да ти кажа? Кой гледа детето? Ще ти кажа, Лело. Вие ли изоставихте детето или Валери и Пепа са го взели? Да дойдат да видят това детенце, щеш да умре до сега, ако ти не го гледаш. Как, да как няма да умре? Аз няма да го пусна. Тази баба го е гледала, майката на... Аз не съм детето, не съм давал. Ти си давал преди това, преди да заминиш. А и преди да си ба нещо, да, точно тръби. Така. Точно така беше. Аз не искам пари, не искам. Допреди два месеца сте живели с Ванеса и двумесечната ви дъщеря. Защо се разделихте? Разделихме се, защото бях подложен на заплаха. На каква заплаха си подложен, бе? Ти живя тук като човек. Ти като човек живя тук. Не съм живял тук като човек. Точно като човек живя. Доброволно ли си тръгна или някой го изгони? Той доброволно си тръгна. Да, доброволно си тръгнах от страх, защото сестра ми използваше наркотици. Слушайте ме. Аз исках да спра сестра ми, Франческа. Не намесвайте сестра ви. Нека да се ограничим до отношенията с Ванеса. Скандалното твърдение на господин Кръстев. Извинявайте, госпожа, че ви загърбих. Скандалното, не вие мен ще слушате. Скандалното твърдение на господин Кръстев е, че вашата племеница Ванеса е искала да употребява наркотици и чрез кърмата да успокоява детето. По този... Да. Абсурден начин. Вижте глупости! Това е питала Исус и Злати Симови от Габрово. Това са мои приятели. Имам и тях. Каква ти беше връзката с Ванеса? Кажи пред точно. Връзката ми беше с Ванеса. Каква? Митко, моя братовчет, ни запозна. Желахме заедно двамата да направим бебе. Направихме си бебе. И като го направихте това бебе, кажи аз на човека, се грижа защо? За него. Защо? Как го грижи? Как се грижиш, като си, ти си го изоставил още в самото раждане? Не желая да съм преведен зет. Ма ти не желаеш, не желая. Ти нямаш дом, нямаш къде. Състояние ли сте сам да се грижите за детето и за Ванеса? Имате ли жилище? Имам, да. Имам. Тие наркотици, как ще гледате това дете? Говорите в множествено число. Ванеса, как се занимава тогава? Ето преди малко каза. Какво каза сега преди малко? А вие имате ли такива впечатления, Ванеса, майката на детето да използва наркотици? Аз не съм виждала такова нещо. А аз съм я виждал. Знаете ли какво? Виждал, ти... Лично аз имам свидетели и слушай сега хубаво. Какво да Мариан я натопи с 1 грам трева, аз, Леля ми, Диана, Митко нещо, и го слага в портфел. Добре, ще питаме, Мариан Митрев ти... Далара, не го познаваш? Не го познаваш. Не познавам такива хора аз. Еми, добре, сега се запознавам с да, защо той се опитва да ме натопи. Значи аз хода на работа, блъскам, боря се, 610 лева съм взел този месец, защото бях в платена отпуска, няма работа. Как а вашия брат краде дърва
има незаконно оръжие. Моя брат, Валери. Да, няма с, такова оръжие. С сина си, Павел Петров има пушка незаконна. Аз го казвам, убиваше ляставичките и си храниш котките. Аз го казвам. Не, не са глупости. Ако трябва да отидем към рата, те имат печат. Имат, печат, то сте махнали. Аз предупредих. Аз предупредих. Ще ви бъда благодарен да се обадите на брат ви, Валери, за да се видим и с него. Брат ми, Валери, са заминали да вземат на дете. Никога не ти е казвал такива неща, да, престани. Ти си живял тук като цар, си си живял, разбираш ли? Тук живях като роб. Като цар си живял. Като роб живях тук. Не си живял като роб. Кой луча ми казва, аз отивам да спаса сестра си, че беше препаднал болницата и вие ще ми кажете, вие ще ми казвате, изчакай малко де. Кой съм пребрал? Кога съм я бил? Еми кажи. Ами що ми използва наркотици? Един шамар ще си де. Така ли? Да. Ми отива наркотици, откъде идват? Ме питай тя нея, и покато е била при мен, аз живех при Леля ми. Айде добре, ще отида при Леля ми сега и ще ви покажа къде тя е свърли тревата и ще ви покажа свидетелите. Вие самия употребявате ли забранени субстанции? Не, аз използвам количества. В какви количества? В количества от 10 таблетки, може и на ден да ги спя. Дневно? Дневно мога, да. 10 успокоителни таблетки? Да, мога да ги спя. Мога. И в момента пред камерата бих го направил. Не е нужно да се тровите. Не е нужно. Какво да говорим повече от това? Валидола се продава във всяка една аптека. Какво ма наркотик? Успокоявам си нервите. На мен от нерви зъбите ми падат. Имате доста изпит вид. Сега се постригах на центъра. За 50 лева в ТикТок. Господин Кръстев, имате много изпит вид. Добре, и какъв на какво се дължи? На какво? Блед? На наркотици и на глупости. Сега ще кажа, не на наркотици. Аз ще направя тест и ще ви съдя даже. Защото ме обвинявате, че използвам наркотик. Ще ви съдя до дупка. Ще ви съдя до дупка. Да говориш такива неща, до оня ден ти си живял в тази къща. Не съм живял тук от един месец. Това си неблагодарник. Един месец искам да дойде си вида. Ти си неблагодарник. А вие благодарен ли сте? Някой спира ли ви? Кой конкретно ви спира да си видите детето? В момента са в социалните, аз искам да си видя детето. И след като са в социалните, защо са в социалните според тебе? Защо са в социалните? Защото ти нито си гледаш. Ами ще ти ги вземат. Ама няма как да ще стане. Ще ти вземат хората, да има инстанции. Всеки човек. Един баща и всяка една майка биха постъпили да с риск за опасно. Ама да отидат в социалните да кажат. Да отидат социалните да кажат къде е детето. Ма не ти, социалните ще кажат твоето дете, къде е стояло само. Само и ти до сега детето. Къде си бил? Къде си? Къде сега се появяваш? Кой ден какво си? Какво те интересува аз къде си? Интересуваме! Защото дете не се гледа така! Дали е лъжа? Много гняв сте насъбрали! Гняв, човек! Чак се запенихте! Разбирате ли това детенце? Разбери, майка ми! Ей, Ленке, ти слушай много добре. Брат ми, говори, ето го доказателство. Ето го доказателство. Погледнете го. Ето го доказателство. Какво е това за доказателство? Пийнете водичка и се успокойте. Ей, 15 джипа ме следяха в племен да ми отрежат главата, ей. Никой не е. Добре, кой ги е пратил? За такива неща. Кой е пратил тези последвачи? Или е бащата на Ванеса, първия път той го спрати, или е втори път. Не е ударил на Ванеса един шамар. Не дей да говориш! Колко пъти вие сте удрели Ванеса? Добре, ето пред колко пъти сте удрели Ванеса? Един шамар съм ми набил да спре наркотици. Набил? Да, не шамар. Е шамар казвам. Шамар. А вашата внучка Ванеса някога работила ли е? Не. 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 На колко години? 18. 19. Вече 19. Да, тази година прави 20. Не учи, не работи, отдава се на любов. Да. Е така, ходят си. Намерили си се. Разхождат се, да. Нямат дом, нямат семейство, нямат нищо. Друго ми кажете, какво смятате, че е най-добро да се случи за двумесечното бебенце? Вие кажете. Нямате право да ми лишавате от това. Вие сте неутрална зона. Аз не съм виждал майката Ванеса и ми е трудно да преценя нейния родителски капацитет. Този на бащата определено спорен. Ама толкова снимка... Не знам. Да си намери дом, къде да заведе детето и ако иска да си го взима. Добре. Да. Съгласен съм. Съгласен. Това е. Здравейте, госпожо Петрова. Държите ли тук против волята и Ванеса, ваша дъщеря? Ей, е позволено да си тръгва, когато пожелая. Имам свидетели, утре ще ги доведа. Така ли е? Ванеса, по своя добра воля ли стоите тук? Да, аз дойдох тук, защото се обадиха. Дома вземам от Славянова. Сега секунда да те пускам. Слушай. Кой е на телефона? Тя ще... Моля, представи се, коя си. Ало? Здравейте! С кого говоря? Здравейте. Кой кашля? Майка. Аз. А коя сте вие? Наташа Кръстева. Майката е на Исус. Майката.
Да, майката на Исус. Която по информация на сина ви е ударила шамар на Ванеса. Да. Това случи ли се? Да. Да, случило се. Защо шамаросахте снахата? Ами защото той го направи това. Той го направи, тя побегна... За пари, нали? Без псувни? Как може да псувате майка си? Ще псувам, тя не ми е майка. Той, защото той направи целите интриги. Добре. Не се изказвате никак ласкаво за сина ви. Да. Ще попитам и самата Ванеса, колко пъти е бита от Исус. На вас ви благодаря за тези уточнения. Колко пъти ви е бил Исус? Без да лъжиш. Шамар, не ти ли набих и скот е фанат? Да. Един път. Без да лъжиш. Веднъж? Да. Той направи скандалното твърдение, че вие сте имали желание да употребявате наркотици и по този начин да успокоявате детето, кърмейки го. Да. Аз не съм пушил, докато съм кърмила. Аз... Да. А кой те спираш? Ти? Кой те спираш? И затова ви ударил шамар? Да. Да. Действително ли е така? И го казвам пред баща и пред майка. Да. Аз се развиках, защото тя не ядеше и реши да използва наркотици. Това може ли да е баща на детенце? Да го снимат на центъра на голям град, да. Областен? На Друсан. Да си, на Друсан, да си продава косата. Да, не, не бях на Друсан. Ще оголима снимката. Да, добре, ще направим тест и затова ще ви съдя. Лошо е качеството, но се вижда... Да. Прическа на тротуар. Да. Това е моята коса. Кой ви бръсне на улицата пък вас? Някакви момчета от TikTok правят, смисъл, постригват хора и ми дадоха 50 лева за косата и 25 лева за бърдата им бръсне, защото на мен косата им беше опадала. Не намерихте ли друг по-достоен начин да изкарвате прехраната си? Не, това не е за прехрана, това беше просто ей така, защо? За да станете известен. Не го прави известен. Господин Кръстев ме уверява, че той е много влюбен в дъщеря ви, дори си е направил една странна татуировка. Какво символизира тя? Да, тази татуировка, ще ви кажа какво означава тя. Изток, запад, север, юг, аз, жена ми и детето, че ги пазя от всички страни. Дете тогава си нямал. И нямаше дете. Когато си на татуировката. Да. Може би има пророчески заложби и той е предизвикал съдбата с тази татуировка. Него, нея и още две лица. Аз съм ги прибрала, защото може да се потвърди, има жалба пусна. И моля само това ще ви покажа. Детето, вашата двумесечна дъщеря, да, с заповедта на социалните за период от 2 години е настанена за отглеждане в дома на бабата и дядото. От самото начало, от самото изписване на 3 декември, това детенце сме го гледали само и единствено ние. Аз не съм помагал, не съм оставал пари за пари. Господин Петров, пращате ли му биячи, каквото твърдение прави господин Кръстев? Никога. Никога не съм пращал биячи. Защо вие го твърдите с категоричност? Добре, Чичо Валери, нека да говорим сега. Мариан, като ти се обади в Шаково и ти говори с него, ти какво каза? Не дай бийте Исус, нали? Искахте, той искаше да ме закопае. Мариан, това се буксува. Той искаше да ме закопае в гроб, поправим револвер в главата. Но защо държите отговорен, господин Петров? Той размахва се. В Шаково сте живяли там при онея хора. Да, така че. Какво сте правили кумшиите да говорят там от Шаково? Само ми кажете, притежавате ли незаконна пушка? Не. Нямам такова. Това е другото обвинение към вас, както и че крадете дърва. По този начин той смята, че не сте морално пригоден да отглеждате детето му. Кажа дървата, че са ми с печат, с всичко. Добре, не ти ли помогнах да преберем най-големите трупи дърва, аз и ти? Крадени. Купени дърва от топлия от огляда. Купени или крадени? Купени или крадени? Купени или крадени? Имаше и крадени. Точно с това пежо. Какво искате от семейство Петрови? Аз ли? Нищо не искам. Искам да си видя детето поне. Позволявате ли му да си види детето? Докато не мини делото, което е от съдята и социалните, детето няма да го види. Имате букук на шапката, позволете да го почисти. Ама ще го извикам, защото бях принуден. Добре, Мариан дойде. Колко джипа обикаляха. Мариан, знаеш кой ми каза, че чуварели? Ти ще ми махнем главата. Как така той ще ми махнем главата, господин полицай? Аз в Плевен не съм бил. Какво са ти правили на тебе? Ще ми махнем главата той. Не ме интересува. Ти се оправяй. Ти си... Никой нищо не е пращал. Добре. Надявам се, че двумесечната ви внучка е в сигурни ръце и добре ще се грижите за нея. Да. Вие сте моето семейство. Да. Вие сте моето семейство. Оце ли си близки така семейство? Не, уважавам ги, а като искат да са против мен, да бъдат.
Като а защо искат... вие сте против вашата майка? Защото това защо беше просто... Нека ви кажа истината, госпожо. Кажете ми. Майката на моята жена, Пепа Петрова, говореше предварително с майка ми, да тя да ме изкара луд пред камерата, за да могат да не вземат на детето правата и да не бъде дом. Ама това е вашата собствена майка. Какъв мотив може тя да има? Не съм съгласен с това. Мой да не е моята защо собствена майка. Защо смятате така? Защото майка ми казва, че... Може, но майка... Какво тя е казва самата ми казва, майка? Защото не е моя майка. Бях прибиван от нея... От вашата майка? Много. Значи доста детско детство сте имали. А защо? За какво ви е била? Какво защо сте направили ли? Защото толкова? Аз работих и не давах на майка ми пари. Вие сте... Аз се борех да събера пари за квартира и да си гледам жената и детето ми. Всичките пари отиваха при майка ми да й плата операциите. С две операции. А сега преди в момента това... е с рак, ходи на химиотерапия и боря се за нейния живот. Въпреки, че е против мен. Все пак и помагате, така ли? Да, опитвам се да спаса човешки живот. Ама добре, де, като наистина това много добро от сърце да помагате, обаче защо да. Пък сте толкова прекрасен и добър, защо не ви искат и семейството на защо ли? Защото съм много нервен. Аз се успокоявам само с... Това количество, което взимате, нали знаете, че е доста сериозно? Да, даже в момента имам в мене, мога и сега да си взем. Не, не, не държа да... Си ме, а днес си колко хапчета изпихте? Една таблетка от 10 хапчета. Това е много... Ми не, добре, а смятате не е много ли... Добре, това не води ли до пристрастяване, по принцип? Ми, явно. А добре, да, как смятате така да се грижите за дете? Лесно. Работя. Договор е в мене. Вие че работите, всичко е работите, в мене. Това дете... Имам и доказателства как ме заплашват, че ще бъда убит в телефона. Може да пусне звукозаписа. А защо вашето ще ви заплашва? Заради детето или някакви други провинения? Ами явно заради детето. Явно не ме харесват нещо. Нещо са ми направи лошо. Но не знам сами аз какво. Според мен ето адвокат Караколева ще ми каже, социалните просто така не взимат деца да, от родители. Да, няма проблем. Съгласен съм с всяко едно нещо, което е основание до доста... достоверно, за да бъдат взети. Разбира се, не само основание, извършва се проверка, съставя се социален доклад и едва тогава се прибягва към някакви мерки, каквито в случая са взети, именно заповедта за настаняване в срок до 2 години на детето. Имам заповедта, ще я представя. Добре, айде, значи е време да представите пред съдията, време е за същинския съдебен процес. Добре. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, госпожо Тасевска. Здравейте, уважаеми съдебни заседатели. Искам да гласувате по съвест, с разум и с, така, с отношение към доказателствата. Сядайте. Откривам съдебното заседание. Делото е образувано от Исус Кръстев. Всъщност, спора е между баща на дете против тъст и тъща. Мога ли така да кажа, господин Кръстев? Да, може. Явявате се лично. На колко години сте? 22, сам март месец правя 23. Ответниците Пепа Петрова и Валери Петров са редовно призовани. Не се явяват, но се представляват от адвокат Ирена Караколева. Съдът приканва страните да се гледа делото. Да дадем ли ход? Да. Да се даде ход. Съдът определи, дава ход на делото. Адвокат Караколева, нетрадиционно се обръщам към вас в началото. След малко ще конституирам служебно като страна по делото Дирекция социално подпомагане, отдел за крила на детето Никопо. Против нещо, привличането на този съвет. Не възразявам да бъде конституирана. Съдът определи, конституира Дирекция социално подпомагане, отдел за крила на детето град Никопо. Господин Кръстев, в какво упреквате Пепа? Пепа вашата не. Петрова. Не, баща е, мъжа е. Нищо ли не искате от нея? Нещо не искам от Пепа, нещо не искам от баща. Тогава искам... защо се завели срещу нея? Искам искате просто да си виждам детето. Така. Много ли искам? Аз ви питам какви са претенциите ви срещу Пепа. Вие ми казвате, че нищо ми... не искате, от нея искате да си виждате. Защо? Господин Кръстев, да? Много моля, нека да изясниме нещата. Добре. Първо върху съдията съгласен. Не се говори. Ще ви дам думата. Какви са претенциите ви? По отношение на Валерий Петров. Защо сте му сърдит на него? На него съм му сърдит, защото той изпрати мафиот, за да ме следи.
Нека да се и не си признавам. Заради детето ли? Не, преди жена ми да бъде... Да, преди жена ми какво да е родила. От него? Какво искате от него? От него искам да спре. А нещо за детето? Да си виждам детето и... И от да него искате казва, да си виждате? Той пречи ли ви? Пречи ми, да. Искате да си виждате детето или да се грижите за него? И да си виждам детето за тези две години, които правата са ми отнети. И след тези две години аз да поема с майката ангажиментите за детето. Моля да отговорите на мен. Да. По какви причини родителите на майката Ванеса, Пепа и Валери, имат заповед за настаняване на вашето двумесечно бебе за две години? Сега ще ви кажа. С две изречения. Добре. Валери Петров и майка и Пепа Петрова на Ванеса Петрова родителите бяха я заплашили, че ще изчупят ребрата и краката тя да подпише тази молба, моите и нейните права да бъдат отнети. Тя е свидетелстват една минута, ще я разпитаме и нея. Добре. Къде е Ванеса? Ванеса Петрова? Пред вас. Госпожо или госпожице Петрова, застанете до Исус Кръстев и да ми кажете, желаете ли да свидетелствате? Да. Исус, припозна ли детето? Да, на моите имена. Добре. Какво се случи, че детето се отглежда от вашите родители? Ами, накарахме... Какво направихте вие, какво не направи Исус, за да вземат детето семейството на вашите родители? Ами, те ме накараха да подпиша декларация. Кои те? Моите родители. Така? Да ми отнемат моите права и неговите за тези две години. И да бъде детето ми... С заплаха. С заплаха, че ще ми изчупат краката, ребрата. Кой ви заплаши? Баща ми. Защо? Ами, защото по принцип не харесват Исус и не искат да бъда с него. Вие на колко сте години? На 19. От колко време сте заедно? Почти две години. Какво работите? Или сте майчинство? В момента съм в майчинство. Разбрах. Парите стигат ли за детето? Да. Кой ги взима? Майчеството. Да. В момента аз ги взимам. Така. И може да е за детето ли ги харчите или за наркотици? Аз не си... Не използват? Не използват. Добре. Защото аз се спирам. Да. Адвокат Караколева, производството е по член 30 от Закона за защита на детето. Иска се прекратяване на настаняването на момичето, на детето, на дъщерята, на Кръстев и на Петрова Ванеса, настаняването е извършено по административен ред от страна на социалните служби. Младите родители се сърдят на бабата и на дядото. Вие имате ли уточняващ въпрос? Аз искам да попитам Ванеса, тъй като каза, че същата не употребява наркотици. На 9 януари къде е била намерена тя, от кого и в какво състояние? Отговорете на мен. Погледнете, на мен се отговаря. Да. Ами, този Мариан, където е, ме накара да пуша. Може ли да малко по-високо? И ми пъхна трева в мене. В сутиена? В сутиена. И той ме хвана. И наби шамар. Затова ми наби шамар. И аз отидох и свърлих в тоалетната, която аз пуснах водата. Разбрах. И той ме напуши. И аз отидох към автогарата. И там срещнах на Исус майка му. Тя ме прибира за Славяново и тя се обажда после на майка ми и на баща ми да идват да ме прибират за моето село. Аз в това време викам Жоро Игнатов и идваме и снимаме. Така. Вие, господин Кръстев, да? Доказателство, че сочите ли? Вие, да. Адвокат Караколева, адвокат ще сочите ли? Да. Като служебен адвокат, защитник, да. Представям и моля да приемете ги на пристава. Заверени преписи от заповед, възоснова на която детето на жалбоподателя е настанено при бабата и дядото, както и заверен препис, от който е видно, че на 15 декември моите доверители, бабата и дядото, ответниците в случая по делото, са си закупили дърва. Два кубика, а другите два са крадени. Нека да измерим дървата в количество. Господин Кръстев, пълна тишина в публиката. Пълна тишина в публиката. Съгласен, мъквам. Не ме карайте да отстрани някой от съдебна зала. Това с дървата. Те са платени, но не са предмет на делото. Заповедта, която адвокат Ирена Караколева ни предоставя, е на Агенцията за социално подпомагане. За период от две години детенцето ви е настанено да се отглежда от бабата Пепа Петрова и Валери Петров. Защо?
Защото в мотивационната част, само секунда, в мотивационната част е записано, че майката е злоупотребила с наркотични вещества, прибрана от родителите си Пепа и Валери. Как се гледа детето според вас? Имате ли на идея? Много лесно мога да се гледам. Вие къде живеете, Ванеса? Вика. В Плевен на квартира. Къде живее Исус? Също. Ние двамата. А, двамата живеете. Двамата. А детето го гледат бабата и дядото. Така ли да разбирам? Да. Други доказателства? Аз мога да посоча. Кажете ги. Всичко е в телефона ми. Мога няма ли такива да работи. Няма телефони. Има на хартия. Има свален електронен документ. Имам звукозапис как ме заплашват. Прощавайте, имате ли въпрос към свидетелката, въпрос, за да дадем ход по същество? Въз основа на представената заповед, на вас връчена ли ви е тази заповед, чели ли сте я, запознати ли сте? Това, което коя всъщност... заповед? Заповедта, която всъщност обжалвате и сте тук. Да, чели мога ли да покажа само тази бележка. Каква е причината в тази заповед да пише и вярно ли е, че на 18 декември бащата е напуснал дома на бабата и дядото, оставяйки майката с бебето и на следващия ден... 19 декември 23-та година, подчертавам, когато бебето е било едва на 2 седмици, то е изоставено и от майката. Адвокат Каракова. Сигналът е подаден. Погледнете и двете страни към мене. Съдът определи, приема представената разписка и заповед за настаняване на дете. Притежавам и снимка на стрижат ви косата, да, и главата, това няма да го приемам като доказателство. Това са част от характеристичните данни за вас като поведение, като човек. Даваме ход на делото по същество. Какво да бъде решението? Какво очаквате срещу Пепа и Валери Петрови? От мен. Господин Кръстев, от мен. Какво от решение какво да бъде? Очаквам, да отменим, да ви върнат детето, да се грижите за него. Това ли да разбирам? Да, нека ми дадат един месец срок. Какъв? Да създам. Аз да ви дам срок. Не. Майка и баща. Майка и баща. Да. Сега ще чуете адвокат Караколева. В ход по същество сме. Давайте, колега. Уважаеми господин съдия, моля да оставите жалбата без основание. Спазени са всички процедури, за да бъде издадена заповед на началника на социално подпомагане град Никопол, където е настоящият адрес на детето. На първо място била извършена проверка. Заповедта е издадена от правоимащ орган. Въз основа на проверката е съставен социален доклад. В заповедта, освен това, което аз цитирах като дати за изоставяне на детето от страна на майката и на бащата, е посочено, че на дата 9 януари 2024 година майката Ванеса е била намерена в безпомощно състояние, употребила наркотични вещества и е била прибрана от автогарата в град Плевен от своите родители. Не, от един моята ден майка след беше. Това тя отново напуска детето и семейното жилище. Може ли да каже нещо? Не. След малко. Поради колега, което последно считам, изречение. Считам, че няма основание за отмяна на заповедта. Моля да оставите в сила. Отделно от това с едно изречение, ако мога да кажа, това не е единичен, изолиран случай в нашето общество, за съжаление, в което родител или родители изоставят дете или децата си и чест прави на бабата и дядото, които аз представлявам в случая, които са поели невръстното си внуче на 2 седмици да се грижат и до ден днешен от раждането му до него, но на 2 седмици той е било изоставено от своите родители, които днес претендират колко са загрижени и как им липсва. И едно последно изречение, ако позволите. Бащата не каза, аз искам да си върна детето. Аз искам да си виждам детето. Благодаря ви. Искам и да си го върна след един месец. Ето казвам. Разбрах. Отеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат. Адвокат Караколева, наистина много добра. Личи си, че имате отношение по тази тема. Тя адвокат, аз съм човек, нормална. Пледоарията ви беше просто възхитителна. Може ли да представя после само това? Какво искаш да представиш? Ето това да представя. После ще го дадем, остави го тук. Ванеса, на каква възраст беше, когато се роди, когато за първи път така посегна към наркотиците? Мене Мариан ми ги даде. Какво точно означава даде? Даде ми първо, той купува, дава ми да пуша, кара ме на сила. Как се накарва човек да приеме? Защо беше на 9 в автогарата? И искаше да ме убие. На колко години беше? Аз питам Ванеса. Точно, на 19. Отговарям само на въпрос. Ванеса, не те чух.
На 19. Беше на 19, когато за първи път употреби наркотици. А кой е този Мариан? Ти нали сега си на 19? Да, сега ли ти беше за първи път? Той на мен ми е никакъв. Нито ми е братовчето, нито нищо. Човек, който баща ми изпраща, хем него да следят и да го заплашват с пистолети и така нататък. И другото, което е, той ме вижда на автогарата, беше купил, кара ме на сила да ми дава. Аз не исках, обаче той тръгва да заплашва. И аз от страх го направих това нещо. От страх сте посегнали към наркотици? Да, от страх. Какво ви заплаши? Ами, че него ще го убива, ще му маха главата, ще го забива в кол. Мене, че ще ме преби от бой, че ще ми изчупи краката и ръцете да влизам в болница. И затова сте посегнали към наркотици? Да. Добре. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 0886363444 или ни напишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждам епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Нейните родители не разделиха». Това твърди ищецът Исус Кръстев. Ответниците Пепа и Валери Петрови се представляват от служебно назначения адвокат Ирена Караколева. В момента пристав Василев събира моралният вод. Ако те наистина се вземат в ръце и изпълнят всички условия да могат да отглеждат детето си, може ли по-рано да им бъде предоставена тази възможност или тези две години са си по закон? Не. Тези две години са временно настаняване по административен ред. За да бъде едно дете настанено за определен период и този период, ако няма някаква промяна да бъде променен, трябва да има съдебно решение. Mm-hmm. Тоест, от тук насетне или директора на дирекция социално подпомагане, или прокурор, или поискане на родители, следва съдът, районният съд по местоживеене на детето да разгледа дело, при кого да бъде настанено то, за какъв период, като на първо място и основното, което съдът гледа, са интересите на детето. Освен доказателствата, с които се разполага до настоящият момент, с които е разполагала дирекция за социално подпомагане, за да вземе такова решение. Съдът да можеш. Има право да събира и той самоинициативно доказателство. Разбрах. Благодаря ви много. Аз имам въпрос към публиката. Смятате ли, че така като ги гледате тези двама млади хора пред нас, че те могат да бъдат добри родители? На този етап не. Поне в този момент не. На този етап, ама в никакъв случай. А те няма и за бъдеще да бъдат. Защо смяташ, че няма да бъдат? Не може хора, голямо желание в Исус. Имат наркотици, те първо не са, как да кажа, нямат капацитет първо, никакъв. Аз не взимам наркотици, госпожа. Това дето го казвате, взима... вие декларирате, аз искам. Само лекарство. Трябва да сте благодарни на бабата и дядото, защото ви правят страхотна, как да кажа, няма услуга. Няма да съм благодарен на тези хора. Да, услуга, наистина. Пристав Василев, моралния вод е? Разбира се, Рони. Моралния вод е в полза на ответната страна. Всички наши съдебни съдатели са гласували, с изключение на двама, които са гласували за ищец. Кой подкрепя Исус? Снежи? Аз го подкрепям, защото все пак те са родители, имат нужда да си виждат детето. Може... Да, може ли на микрофона? Дали? Имат право да си виждат детето. Аз те питам. Ти ако не си виждат детето, как ще реагираш? Адвокат Караколева, има ли възможност? Той нали си вижда детето? Мен това не ма засага. Добре, нека да чуем съдебното решение. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Ама не ме интересува, ако го изказвам. Тихо, моля ви. Съдебно решение. Исус Кръстев е предявил претенция за връщане на двумесечното му бебе, настанено за отглеждане при Пепа и Валери Петрови. Иска едномесечен срок да се устрои битово. Ответниците са родители на майката на детето Ванеса Петрова, която поддържа иска на Кръстев. Ответната страна чрез адвокат Караколева оспорва искането изцяло. Съдът е сезиран с молба за отмяна на настаняване по административен ред и реинтегриране на дете в биологичното семейство на родителите.
От фактическа и правна страна се установи следното. Молителят, жалбоподател, има правен интерес да иска отмяна на заповедта, като баща на дете настанено за срок от 2 години в семейството на бабата и дядото. Ванеса Петрова поддържа желанието на бащата да съжителства с ищеца Исус Кръстев. Съдът изслуша майката и бащата на двумесечното бебе и счита, че същите нямат изграден стабилен родителски капацитет, поради което същите се нуждаят от социална грижа и обучение. На основание събраните по делото доказателства, преценени по-отделно и в съвкупност, съдът реши. Потвърждава заповед от 11 януари 2024 година за настаняване на дъщерята на Исус Кръстев и Ванеса Петрова, семейството на Пепа и Валери Петрови, като най-добър интерес на детето. Променя мярката за закрила, като постановява настаняване на детето за срок от 1 година. Оказва на дирекция социално подпомагане за предоставяне на социална услуга за повишаване способностите на Исус Кръстев и Ванеса Петрова за изпълнение на родителските ангажименти чрез промяна на отношенията и придобиване на умения. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Ще се видим отново не утре, а следващия уикенд. Да.